Здравейте хора! Пускам пак Clash Royale. Пратих едно клипче по YouTube, обаче много е гадно качеството. Затова реших... И така хора, реших да снимам едно второ клипче с Giant Skeleton Deck, защото така, това много лошо качество ми излязло наистина. Почти нищо не се чува. И да ви покажа битката, в която съм играл с него. Тук не, да. Тук малко ще го превъртим така и пак ще изигра една. Обаче малко неясно се е получило. Реших все пак да го кача, обаче реших много да направя как игра с него и така. След малко ще го снимам, само да изгледаме това клипче. Тук същия дек ще покажа това. И така. То общо взето ще ме бие, хора. Вижте на колко малко хора. Леле. И в следния момент, наистина ви казвам, 2 бомби биха кулата. Добре, сега ще играем в Classic Challenge. Същия дек, обаче надявам се да е по-хубаво от качеството за този дек. С нощ снимах предишното клипче. Надявам се да не забива толкова. И ще взете, така се надявам. Сега чакаме за клон спел. Само да убием джаята. Добре. Той ни пусна това. Fireball. Така. И всъщност и без това ще му вземем кулата. На Crown Tower ще пуснем такова. Не стигна до Crown Tower. Пак ще направим комбото. И така. Тя една бомба по принцип стига. Лека да стигне. Така. Дано хванат. Мисля, че да. Мисля, че взеха 2 бомби. Да, но всъщност не съм съвсем сигурен, защото... Добре, както и да е. Почва след малко Double Exit Time. Този дек е много хубав. Така, малко гадничко комбо. За мен това не е проблем. Само да стигне до кулата, другото така. Готово. 2. Поне тази кула, поне едната бомба. Също така знам. Добре.
Ами, не знам. Много ме кефи този дек. Наистина. Знам и Bowler дек. Много ОП. И аз съм си го измислил с Hog Rider. Обаче нямам Bowler, хора. Нямам Bowler. Добре. Айде един път ще пробваме с Love Hound дека ми. Аз много си го обичам. Между другото, както спечелих Love Hound, аз не си го махам от декове. Не използвам. Въпреки, че знам много OP декове. Знам Cycle декове. Cycle декове знам. Знам много готини декове. Обаче, както спечелих Lava Hound, не ми се сменя. Защото според мен този Lava Hound дек много хубава работа ми върши. И не бих си го заменил. Та така. Нека да видим. Ами да, с него съм стигнал до 8. С Legendary че да го спечелих. Този Lava Hound. Преди това нямах късмет, бях с 7 арена. Защото спечелих Lava Hound. Качих 8 и не искам да си го махам просто, хора. Не знам, според мен този дек много ми харесва. И пак казвам, не искам да си го сменям. Ето Lava Hound най-отпред. Така и така. Мега миньона ще убие москитира. Пир гоблините малко така. Нищо няма ми направят, общо взето. Аз ще му взема тара. Не знам, аз малко си го подобрих. Сложих скелета на армия на място на зап. Пред мен едно и също. Да, едно и също, ама, нали, всъщност скелета на армии според мен е по-добре. Горе-долу едно и също. Скелет на армии за мен е по-добре. Уау. Добре, че ми заради бързо лайтнинга. Но явно и той ще ме бие, но и аз ще го бия. Lava Hound. О, не бе. Стига, брат. Стига, хора. Така ми, Baby Dragon. И така, хора, да се надяваме да ни стигне времето. Да, ще ни стигне. Да се надяваме. Да. Ще ни стигне, хора. Мислих си за момент, че няма ни стигне. Явно ни стигне, хора. Сега ще пусна Elite Barbarian, сигурно. Знаех си. Цялото комбо. Всъщност знам много хубав Elite Barbarian дек, ма според мен не ме кефат лично Elite Barbarians. Напред Lava Hound. Ghost, Mega Minion. Бегай, бе. Така, хора, не знам дали може да го бием. Ако не ми забие интернета отново. Или вече ми заби. Значи не е бил. Така, хора. Сигурно, най-вероятно не е бил.
други клипчета, много пъти ми лаги интернета. Сега хора може би Да, бил ме. Видяхте само колко ужасно. Поне да си отворим честа, па да се надяваме. Хора, много тъпи неща. Много гадно. Вече не смятам да играя на Classic Challenge. Не смятам, хора. Това смятам да приключвам това клипче. Също така, други клип ще съм повтарял и пак ще кажа. Който иска да влезе в моя клан, Слепия Кон 4, а който иска да се абонира за моя канал, пишете коментари. Който иска да качи на нещо клипче или коментира това видео, или ако иска нещо да кача по Clash Royale, може да коментира също така това видео. Ако някой иска някакъв коментар да пише, разбира се, може. Канала ми отскоро, който иска да се абонира, и аз ще пускам все нови и по-нови клипчета, по-яки и по-готини. Така, хора, също така, да. От днес излезе Electro Wizard. Ще се радвам, ако го спечеля. Също така, хора, исках да кажа, пак такова. Това да съм сложил тук. Да. Който иска да коментира. Да коментира. Който иска по това клипче, може да коментира по това клипче. Може да... Просто може да пише нещо в моя канал. Ако нещо иска да играе или нещо друго. Не знам. Някаква игра. Ако иска... Също така, хора... Когато събера 100 джема, сигурно ще снима клипче, как си правя турнамент. Който иска ако някой ми гледа това клипче, който иска да ми влезе в турнамента, сигурно ако спечели 100 джема скоро, ще направя турнамент. Ще напиша парола и всичко. Ще напиша отдолу паролата на турнамента и всичко, и който иска да влиза. Обаче може и да не е скоро. И парола ще напиша. Така. Приемай се коментари. Ето, само да покажа. Примерно пишем тук някакъв турнамент. Айде да кажем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така пишем. Тук това са тураменти, всичко. Повечето са фул. Айде, някакъв, примерно, така. И така. Търсиш турнамент. Аз съм влизал много пъти в турнамент. Но наистина, хора, там са доста силни. Затова много рядко си влизам. Когато направя турнамент, ще снимам клипче как го правя. Парола, всичко ще го покажа. И който иска да влезе. И така, бай-бай, хора.